Добър вечер, хора. Аз съм Александър. Днеска ще играем Майнкрафт. Ще направим един нов свят. Ще го кръстим Кридел 1. Така. Survival. И така. Добре, спадам на някакъв остров. Тук ще се оцеляваме и първото нещо е да съберем дърво. Тук като гледаме има бая дървета. Къщо първоначално може да не е в някаква дупка или да в някаква дупка, пък после може да го направя малко по-интересно и ще го направя на някакво дърво. Така, съберем дърво. Толкова първоначално май стига да видя тук овце нещо има ли. По-нататък ще се разгледам нататъка. Там като гледам има шурген. Така, това дървче тук ще го взема. Така. И къде ще не е? Оп, тук май виждам мина. Тук май ще ми е мината. Оп, чуваме кокошки. Това е добре. И прасета, като гледам. Добре, значи първоначално ще не е точно където на спална е тук. Тук ще направя една дупчица. Така. Време е да се направим малко обработено дърво и един крафтинг тейбъл. Така, крафтинг тейбъла ще го поставим тук и ще си направим малко пръчки с това. Ще си направим обработеното дърво, да се го обработим цялото. Ще направя една кирка. За сега това ще е. Така. Може да ме чувате малко по-тихо или малко по-раздразен глас имам, защото съм болен. Така, аз мисля това да ни е първоначалната дупка. Тук ще го увеличим. Вънка май се стъмнява. Не, то още светло, защото долу тъмно е. О, има крави. Може по-нататък да се направя фермичка. Така, ще го щупиме. Така, и ще го поставим ето тук. С него ще направим една печка. Печката е ето до него. Така, тук ще направим една дървена каменна брадва. Бърках се. И един чест. Ще ни потрябва, значи честа ще го сложа. Така. В него ще сложа дърта, дървото, пръчките, камъка. Кирката ще се го взема заедно с мен. Да обиколя да видя какво има. Така, за сега още не съм толкова гладен. Да видим какво има на тук. Добре, това май не е остров. Или е? Значи ще си направим къща на дърво. Това ще е на по-нататък в другите епизоди.
Добре, тази кокошка ще я убия, ако мога. Чакай. О, така. Той ни една пеленци ни пусна. Сега ще трябва да се направим факли. Но ни трябва торчо, но нямаме ни торчо, затова. С къде се намирам? Добре. Намерихме с пещеричката. Тук ще поставим малко дърво. Да се взема от честа. Добре, първо пилето. Ще идем само до вънка да отсечем няколко дървета. Айде без ако не мога да скоча. Това да носим дърво, ще го отсечем. Така. Сега пилето е готово. Добре, ще оставим тук да има 2-3. Тук ще оставим тези дървета. И това семе, после може да се направим по-нататък. Може да се направим ферма за уит. Там виждам шуркен. Мисля да го обера и да се го засея пред къщата. Така. За сега сме добре. Трябва да си вземам бочето. Насам да слезна тук. Имаме 4 кол. Да оставим шуркен. Кирката ще го взема с мен, но ще се направи една каменна. Така. Пръчки. Се направи каменна. Се направим още торчове. Добре, 16 торчове. Пилето все още няма да го имам. Вънка май взе да се стъмнява, ще се взема малко дърт. За да... Добре. Така. Така, значи от тук ще започна да копая надолу. Или пък на тук. А във втори епизод ще отида в другата мина. Само че когато имам време ще направя някакъв клип. Нали, за втори епизод. Добре, супер бавно се хаби тази кирка. Може да мълча, но това е, защото няма какво да кажа. О, стигнахме. Това не ми се бере, тъй че ще карам настрани. Опа. Тук има пясък, не е добре. Няма начин. Продължаваме се напред. Така. Ще продължим на тук. Да, трябва да.
Няма да е много дълъг епизода. Първи епизод. Добре, щупи се. Добре, повече мисля, че няма трябва да копая. Имам 2 бутчета, значи ще се изям пилето. И тук ще оставим всичко ненужно. Значи това ще е от първи епизод от мен. Очаквайте втори епизод. И до скоро.